новите хора, които ме гледате. Аз съм Geek44 и днес мисля да не снимам филм, а просто ще направя една томбола. Не, ще задам един въпрос, на който вие трябва да ми отговорите долу в чата. И който отговори първи, той ще ще снима с мен клип. И да задавам въпросите вече. Текстър пакът ми, въпросът ми на кой анимационен филм е текстър пакът ми. Ще ви покажа няколко джокера и трябва да отговорите. Например, Силенс. Ето, на кого е приличат? На кой филм? Ето, зомбита. Залови. Ето зомбитата. И ето това. Скелетите. Ето честовете, ето дърветата, честовете. Последните джокери са честовете. На какво ви приличат? От кой филм са? Опа. Надявам се да ви е харесало това и ако ви е харесало видеото, се абонирайте за мен и отговорете на въпросите и ще снимаме заедно.